Аз никога не бих използвала изкуствения интелект да ми напише постове, да ми направи видеа или каквото и да било друго, което цели да заблудя човека от среща, че аз съм такава каквато не съм. Защото аз изглеждам по този начин, нямам филтри, нямам грим, не използвам грим. Умственият ми капацитет е такъв, какъвто е сега в момента. С нагласата, че всеки ден ставам все по-добра, нали, все по-умна. Обаче никога няма да подведа хората, които ме гледат, че изглеждам по някакъв друг начин или пък, че имам някакъв стил на писане на постове, просто защото истината винаги излиза наяве. И аз не искам да съм човека, който заблуждава другите, да работим заедно, само защото съм използвала изкуствен интелект. Накрая, така или иначе, хората разбират, че това е измама. Дори аз, когато чета постове, разбирам, че те са писали изкуствения интелект. И това изобщо не ми харесва, напротив, дори ме отблъска. Сега гледам, че има някакви курсове как да си направиш видеа, за да не се показваш публично, да си скриеш лице, общо дето обслужване на страхове, какво ще си кажат хората. И какво ще си кажат хората? Призовавам, не използвайте изкуствения интелект да си пишете постовете и да правите видеа във връзка с съдържанието, което правите във връзка с бизнеса си. Вие си мислите, че по този начин ще преодолеете някакви страхове, няма да ги преодолеете, винаги ще ви е страх от нещо, каквото и да било. Може страха да се прехвърли в друга зона, след като натрупете някакъв опит, но така или иначе страхът се остава нормално е. Нормално е да изпитваме негативни емоции, нормално е да ни е страх, точно защото не сме роботи.